Ботев Пловдив загуби последните си два срещи у дома от Лудогорец и Черно море. Рязък контраст в сравнение с първите месеци от сезона, когато отбора спечели всеки от първите си 6 мача на своя терен. Ще намерят ли канарчетата отново формулата на домакински успех срещу един от отборите, които играят най-трудно като гости? Гледайте Ботев Пловдив, Ботев Враца. Вторник от 15. Подиема Спорт HD.